Сега днес ще ви покажа как да хакнем игра. Първо теглите самата игра, която искате. Аз ще тегля Subway Surf. Инсталираме го. За хакването на играта, която вие искате, за хакването на играта не е нужен root или нещо друго, а е нужна просто една програмка. Която програмка е Lucky Patcher. Ето я. Тя се тегли от това, как се казваше, от Google. От Google. Да. Аре, защо така? Бъгне се. Аре, защо? Я го тръгна. Както казах, не е нужен root и нещо такова подобно. Просто трябва да знаете как да го хакнете. Ще е готово. Аз просто показвам как се хаква игра, защото не че обичам хаковете, просто даже ги мразя, но просто направих някакъв клип, може да е полезен за някои хора. Аре, това колко време не е накрая. Както казах, с програмката Lucky Patcher влизаме в нея и натискаме Subway Surf. Отворим меню с кръпки, създаваме модифицирано APK. Третото. Тук нищо не пипате, само сглоби приложението. Изчакваме. Не трябва да се натиска никъде извън екрана, защото зареждането ще спре и няма да се такова. Единствената игра, която аз не мога да хакна, е само Shadow Fight. Тя е много трудна за хак. Аз се опитвах 1 милион пъти да хакна за един приятел, но не стана нищо. Не можах. Иначе хака е гаден, защото примерно твоите приятели, аз казвам, че знам как да имам хак, примерно на някоя игра, и те казват, ама ти си слабак и такива глупости, ама то до някъде и не е вярно, ама е вярно. Защото само слабаците използват хакове, но аз просто направих такъв клип. Преди аз играх игри с хакове, ама спрях, защото това е нещо тъпо. Добре, хора, и зареди се вече. Това трябва да ви излезне. Натискате, отидете до файла и тук натискате второто. То има само едно, защото аз, понеже имах Subway Surf и затова така. Натискаме деинсталирай и инсталирай. Излиза ви това. Натискате ОК. И е готово. Сега инсталирате. Това много бавно се инсталира, бе. Добре, след малко ще се върна. Готово. Натискате отваряне. Чакате го да се зареди и после ще ви покажа какво трябва да направите.
трябва уж да те научи как да се играе. Ама трябва да го мина това първо. Минал съм слушал рекорда. Излизам от тук. И, нали, виждате, че тук няма примерно 999. Ами, влизате в шоп. Тук. И, понеже играта, нали, е хакната, натискате тук. Или, да, на мен понеже това ми е оправено. Като натиснете на някоя от тези суми, те са в левове. Натискате да. И те парите идват. Ако искате да ви автоматично, просто натискате автоматично повтаряне на покупките с сегашните настройки. Натискате го това и да. И си имате пари. Аз сега ще се върна малко. Ключовете по същия начин. По същия начин, както и парите. Правите така. Така. А може и така само. Да ви пита по всяко време, когато искате. Но аз ще го направя на автоматично, да ми е винаги. И това беше хака. Можете да си закупите всеки. Това е ново. Това... да. И това е готино. И играйте си по нормален начин, всичко си е наред. И това беше от мен. Чао.